Здравейте! Днес ще ви покажа моята бюти колекция. Бюти, не мейкъп, ами бюти. В смисъл маски, такива работи. Така, съвсем новото ми нещо, което си отива с лъкът ми. Ето този масажор за почистване на лице. Ето го. Сега ще го пусна. Ето го. Може да се чуе даже. Много е хубав и има още приставки. Така. Ето тези пачове. Само да намеря и другите приставки. Ето тази, която ми е любима. Ето го и той иска да се включи. И ето тази, която ползвам, за да масажирам гръбцето на Один, защото той много му харесва. Аз не гледам да натискам, съвсем леко опирам, за да не го заболи. Ето това почистващо мляко на Балея. Беше... Отдавна го имам, наистина. Забравих да кажа, този масажор е от Sensei. Все още има налични. Тук имам малко гримове, просто тук в тази кочина понякога не мога да се намеря най-важните неща. Този бюти блендер на Douglas от адвент календара на Douglas Makeup. Също и ето този, който е на Essence, който е доста стар вече. Така. Тук имаме фондитен. Тук имам едно подаръче от една приятелка и е много сладичко и аз съм си го сложила ето тук, защото аз много често отварям тук и да мога да си го гледкам. Не знам, сега ще го сложих така, по принцип винаги е така. Този пилинг, имам два от тях на Essence. Один ми набара ето този гланц. И иска да го ръба в момента. Давей! Следващото нещо, ето тази маска от Тему. Беше ми от първата поръчка и не мисля, че ще повторя. Там Шейн си е много по-добре. За мен в Шейн ги има същите, обаче мисля, че бяха малко по-различни. Тук имам доста маски. Ето тази за устни. И да, всичките са на Балея. Имам ето така. Имам две от тези. Това ни. Ето и другата, която не е отворена още. Това е палитрата на Douglas от 2023 година. Не е така, просто бяхме оставили на слънце половината и тя изгоря. В смисъл, батерии за масажора. Ето това, което е от Шейн, беше от 1,50 някъде. Не е мръсно. Всъщност не съм го почиствала от спиралата, дето си чистих вчера. И сега ще го почистя. Ето такива тампони. Те са напоени. 30 броя от Jumbo бяха 99 стотинки. Ето тази кутийка от червилото на Jeffree Star от Bellbox за декември 2024 година. Ето това ми е слънцезащитата, която имам ето в такова бурканче. Тампончета от Лилито си взимам аз. Тук имам гланц. Една ето такава да си кадра бритонът. И една палитра, нали? Но тя ги оставам, все пак те са от мейкъп. Ето тази маска ще я сложим така. Така, това вече е празно. Ето тази мицеларна вода, която ползвам за Bubble Maker. Тя е 2 лева от
марката Вилнея на Лили. На мен мога да си взема по-скъпа. Гледам ги. Тази не е от най-евтините, наистина. Все пак за ето толкова, ето. Горе-долу колкото ръката ми, нали? Мисля, че е доста добра цена. Горе-долу така трябва да вървят. Има и тоник на тази марка. Има и... Сега тук вече ще бъде излъжен, тъй че по-добре да не казвам. Ето такива мицеларна вода. 3 вида. На Нивея, на Вилнея, нали? И ето тази на Обай, която е също от Белбокс, декември 2024 година. Това сигурно ще се питате какво е. Тук реших да сложа малко фондитен и го смесих с такова за маска. Сега ще го прибавя. Ето. И не се случи нищо. Даже не знам, че не съм го изхвърлила. Общо взето, това е. Да. Абонирайте се, ако искате още такива видеа. Ако имате въпроси, пишете долу в коментарите. Чао!